Той, който е направил небето и земята, той, който ви дава всяка глътка въздух, вие нямате време да му обърнете внимание. Той, който ви дава живота, викаш, живота си е мой. Къв твой живот, бе, глупако? Къв твой живот, след като ти нито си се родил по собствена воля, нито ще умреш по собствена воля, защо мислиш, че ще живееш по собствена воля? Бог е дал закони. Кой ги спазва тия закони? Кой говори за Бога в България? Кой мисли за Бога? Никой почти. Само едни шепа вярващи, където ги подиграват. На мен колко са ми се подигравали. Викам, момче, говори ни за реалните неща. И аз ви казах, реалните неща са Божиите неща. Защото писано е в Библията, че този свят целия ще изчезне. Какво градиме сега? Правиме сгради, там ги гледам в София, ни стъкла отгоре до долу, стъклени. Абе, страшна работа! Вижте ни, почудете ни се. Всичко това един ден ще изчезне. Кое ще остане? Човешката безсмъртна душа, която ще отиде на съд един ден. Така че помислете за душите си, бе, хора. Стига с тия партии, стига с тия глупости, защото партията Исус Христос идва до 10 на 12 години. Не знам точното време, но Исус идва на земята да съди живите и мъртвите. Мислете за този съд. Това е истинския съд, който определя вечността на човека. Всичко друго е бла-бла-бла.